В едно село рано сутринта живее коза със значка, с униформа синя, със свирка в ръка. Това е Шошка, реда тя пази, да! Шо, Шошка е звезда, коза полицай, няма като нея. Яде шоколад, дори нощем тайно, а справедливостта и е неоспоримо трайна. Като види знак стоп, веднага спира, даже вълкът от страх се прибира. В джоба й бонбон, в чантата ред, Шошка е законът и сладкият десерт. Шошка е звезда, коза полицай. Сирени в ритъм, копита в такт, улицата знае, това е факт. Когато нощта запали неон, Шошка излиза, ред и закон. Шошка, Шошка за полицай. Шошка, коза полицай, легенда.